Здравейте от мен, Лора, в началото на Така го правят жените. Днес ще ви издам една тайна за кулинарните книги и ергените. В техните домове тези книги не са покрити с един пръст прах, както може би сте си помислили. Напротив, подредени са в библиотеката, но на рафчето за фантастика. Ако се питате защо, ще ви кажа. Защото всяка рецепта в тях започва с изречението "Вземете една чиста чиния". Не фантастични, а съвсем реални обаче са гостите ни днес. Кои са те? Вижте сега. Днес в предаването ще видите какви са новите творчески планове на Деян Неделчев и с какво мисли да изненада почитателите си. В кулинарната седмица в Така го правят жените не пропускайте и съветите на Цветозар Мръвков как според фън шуй да подредим кухнята си. Едно от най-важните места в един уютен дом. А на финала посрещаме в студиото хореографките Антоанета Алексиева и Татяна Янева, които ще ни разкажат как ще се отбележи предстоящия в петък Международен ден на балетното изкуство. Останете с нас! Следващият ни гост идва от Канарските острови. Няма да пропуснем да го разпитаме за местните вкусоти и кухня там, но преди всичко ще се насладим на певческите му умения. Той може да пее в 4 октави и изпълнява еднакво добре както арии, така и хитове, които нашумяват в интернет пространството. Интересна личност, със сигурност предстои интересен разговор. Представям ви Деян Неделчев. Здравей! Отново ми е много приятно да съм с тебе. Добре дошъл отново при нас. След 6 месеца. Да, горе-долу половин година мина. Какво правиш? Какво прави ти през това време? Какво изпуснахме? Къде беше? Веднага, пак обратно в Испания на Канарските острови. И естествено веднага почнах да мисля нови хитове, нови неща. И ето на лице дойде и новия хит, който сега ще записвам, и още две много сериозни неща. На полянката, Ангел и Господ е българин. Сега ще си говорим и за трите нови песни. Едната би трябвало да я запишеш съвсем скоро, нали така? Днеска трябваше да запиша, обаче за нещастие ме хвана някакъв вирус, даже слушат зрителите, и имам някакъв ларингит и ще се наложи да се запише песните 3-4-5 дни по-нататъка, защото аз нямам много време. Аз на 20 май пътувам обратно и трябва да съм записал нещата, трябва да съм ги направил видеоклипове и сега пия антибиотици, за да мога да се махне инфекцията. Пожелавам ти бързо оздравяване. Да. Добре, да след като вече стана толкова популярен у нас, всички те познават, не си ли се замислял да останеш пък малко в България, за по-дълго идваш и си заминаваш, да се върнеш да живееш тук, може би? За живеене в никакъв случай. Защо? Живял съм достатъчно и ми е било много трудно. Предпочитам да живея навънка. Там да си изкарвам парите или да ги харча тук, да речем. Или да си идвам от време на време да разлая кучетата, както се казва. Ами, не знам аз. Когато човек свикне на хубавото и не му се ходи... Нали, България е прекрасна като страна, но като държава още имаме доста да вървиме напред. Но може би сега нещата стоят по друг начин за теб, след като вече наистина си масово популярен. Да, но ако започнат да ми викат по участие, да, мога да се замисля. Но все още не са започнали да ми викат така масово на участие. Славата ти все още не е финансово обезпечена в България. Ето, това е нещото, точно така. Това е нещото, което ме спира да се върна. Да, прекрасно те разбирам. Последния път, като беше тук при нас, представи тогава новата си песен "Дъртака". Очакваше да е така страшен хит и тя наистина стана доста популярна, но пък сякаш не успя да надмине успеха на икебаната, на другата ти песен "В гората". Не така мога ли да е? кажа. Това е... Знаеш ли, много хора ме срещат и в Испания, и тук, и казват: "О, моята любима песен е икебаната". И срещам други, който: "О, всичките са номер едно". Оня ден и вчера ми срещат и деца: "О, Дъртака е супер". Така че за всеки си има... Тя може да не е станала толкова по-гледаема, да речем, като икебаната или "В гората", но смятам, че и трите са достатъчно популярни. Всеки си има някакви предпочитания. Да, но след като тази песен ти стана дори част от визитката ти, от част от името ти. Децата много е пеят. Да, мислиш ли, че ще създадеш пък друга, която тотално ще надмине нейния успех и ще те свързват пък предимно с нея? Не, никога не мисля дали ще стане по-голям хит или не. Смятам, че сега новата песен на полянката пак ще стане хит. Не знам защо, аз винаги съм много позитивно настроен. Тя звучи по същия много мелади начин. Отново хумористична. Много хумористично, с диско ритъм. Весела. И също така интересното е, че в началото и в края песента започва с духови инструменти като Горан Брегович. Това е интересното. Балкански ритми. Точно така, но той е само в началото и в края, мъничко.
И парчето звучи много жестоко. Нали? Кажи сега за какво се пее в тази песен, как ти хрумна? Всъщност, твой ли е текста? Пак е моя текст, Да. пак е моя музиката. И се пее така. Нагъвам люти чушки с моите сладки дружки. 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 И после на пъстрата полянка с глухарчета, жълтурчета, парички и маргаритки. С момиченца и момченца на седянка сме поседнали и свиваме си росни китки. Нагъвам люти чушки с моите сладки дружки. Тарарара. И Това е после... припева. Да, това е припева, който ще се запомни. После. А катенцето, патенцето с едно перце ми прави гъдъл. То, но след то витая си из облаците и блинувам някъде в небето, пихейки си кафето. Похапваме си сиренце, рошфор, миризливко и цапваме си по едничко, руйно вино, пивко, пивко. Добре, да как ти хрумват тези работи? То Лудичко. летичушки, то сиренце, то вино, полянки, момиченца, момченца, направо... Те първо предстоят не много може да ми го побере животинчета. главата. Съм казал за животинчетата. Много животинчета. Как ги измисляш тези текстове? Първо дойде нагъвам люти чушки с моите сладки трушки и си казах, къде ги нагъвам? И на полянката, следва на полянката. А то всичко тръгва от лютите чушки. Точно оттам тръгна всичко и първо се измисли мелодията. След Да, мелодията да. си дойде лека по лека. И така, Обичаш ли люти чушки? всъщност не обичам. Не. Да, но ям от време на време, защото е много хубаво за гърлото. Нали? Това е витамин С много и изчиства всичко. А има ли всичко някаква ирония в този текст? Нещо така... Не. Това Някакъв скрит смисъл? Не. Просто да се забавляваме пак, да танцуваме. Мисля, че ще се хареса и на стари, и на млади, както предполагам, да и не знам. Кои Ще са видим. тези твоите дружки? Теленцата, вълченцата и магаренцата и козленцето, което си играе танца хали-гали с котето. И... Това са все животни, и така ли? конченца, и вълченца, и патенца, и меченца, които ядат кебабченца, кюфтенца. Много интересен текст. Това са твоите дружки, Да, това са животинките. животинките. Ще вземеш ли нашия Пухи да го снимаш в клипа? удоволствие. Пухи, къде си, Благодаря. моето момче? Избяга нещо. Като Няма. чу, че ще снима и избяга. Страх го Много е. ти е красив пухите с тия... Добре, дрежки. аз ще издам на нашите зрители, че преди предаването ти мен ме покани да участвам в клипа за ролята на Катенцето-Патенцето. Коя е тази Катенцето-Патенцето? Катенцето-патенцето играе много важна роля в моя живот, защото тя е една голяма музикантка, джаз певица и пианистка, с която тя работи там на Канарските острови. От време на време работим заедно. Даже мислим нещо заедно да направим по-нататък. Това е реална съществуваща жена. Да, точно така. Тя е изключително талантлива и всъщност тя ми даде идеята да направи и арията на Фаринели Лаша Кюпянга, която е страхотна. Аз я спях онзи ден в една телевизия. И също така ми даде идея за Дартака, защото тя непрекъснато ми вика Дартак. И аз се виж на къв си пиклю, бе, къв Дартак си ти, бе. 47 годишен Дартак, викам. Аз бях 46 тогава, сега съм 47. Вече си на 47. Стига ми напомня, предния път тук при нас показва как поддържаш форма. И продължавам по същия начин. Но този път ми изглеждаш още по-младолик, нещо правиш ти. Як И хем не признай, съм се ботокс, наспал. нещо, такива неща, пластични операции. Любов, каквато си хубава ти, всеки прави любов и с много позитивна енергия, много позитивност. Няма злоба и завист в мене. Слънце, много обичам да плувам също. Те всички в шоу-бизнеса така казват. Аз си имам хубави гени, аз съм си красива, аз съм от Не положителни казвам дали съм емоции. красив, те хората ще кажат дали съм красив. Много си младолик, аз пак се връщам на тая тема, няма да правим упражнения, Ама обаче... за мен е по-важно ти как се чувстваш и сега не всеки може да бъде красив и някои се враждат грозни, обаче пък вътре са много красиви. Духовното, разбираш, за мен духовното е номер едно. И когато види един човек може да е грозен, обаче като ми заговори и толкова сладко ми става, примерно много е хубава душата му, и аз се влюбвам в този човек, разбираш, няма значение мъж или жена, важното е душата ти да е хубава. Така, ама ако си грозен и ако си дебел, не можеш да се влечеш по шорти в клипа си. Това е като така. Това е така. На всичките съм малко по-пълничък. В смисъл, имах малко коремче, сега съм по-добре. В новия клип пак ли ще си по шорти? Абе, има нещо такова, ама Така ли? няма да е шорти, Онези ще е нещо същите ли? по-различно.
Не, ще бъде по-различно. О, да не е нещо още по-смело от... По-смело е, да. По-секси. И по-весело. Какво може да е то, освен да си по слипове или по... По прашки, да речем. По прашки ще бъдеш в новия клип. Защо не? Сериозно ли? Би ли се навил на такова нещо? Защо не? Хората обичат такива неща да гледат. Няма да съм гол. В другия си клип Ангел ще бъда полугол. Там ще бъда полугол. Ми добре, да нали се сещаш колко критики ще отнесеш за това нещо, се почна да Ма те казва, нали знаеш, че че така си лаят и си критикуват и ми правят реклама. теб не те притеснява това За какво да ме нещо. притесня? Нали съм артист? Не се аз съм луд. обиждаш? Аз съм луд от както съм се родил. Ама разумно луд. То е ясно, че си луд, ама пък чак толкова да си луд. Ами виж какво, добре, че съм луд. Добре, Нека че има съм луди различен. хора, да. Добре, че съм различен. Че ако бях еднакъв, нямаше да съм интересен. Нали? Да. Това е голямо. Кое е най-така шокиращото, невярно нещо, което си чувал за себе си? Сега са сложили във Фейсбук много интересна снимка. Вече има над 3000 почитатели. Даже почнаха някакви тинейджери да му обиждат. Аз естествено ги блокирам. Сложили са ми снимка с Катя, как се е навела и ушки им прави нещо. Разбираш ли? Всъщност, това е една снимка, която аз съм сложил в дискотека и нищо не сме правили. Тя просто... Ние танцувахме и по едно време тя се наве, ние се базикаме непрекъснато, разбираш ли? И те сега смятат, че тя ми е извадила нещо, атрибути. Да. Аз я видях тази снимка, но то се вижда, че си облечен там. Ама не се няма вижда, нищо, че... това е нормална дискотека, разбираш. И те смятат, и даже не писали, вижте го, Диани Кебаната. То си... Ядоса ли се, И когато защо ги ще видя? казвам аз пък снимка, която съм гол? Глупости, Да. това са простоти. Няма такова нещо. Ма хората си измислят. Не се ядосвам, за какво да се ядосвам, смея им се. Викам на Катя, аз си писах, виж каква снимка сложи. Да не, викам тази деца се навела и ушки ми правиш нещо. И тя вика, да, това е. Това не попречи ли по някакъв начин на личните ти отношения, на твоята връзка? Ти имаш приятелка, нали така? Не, няма. Нашите отношения с моята приятелка са много разкрепостени. Няма такива работи. Разкрепостени? Какво разкрепостени. значи това? Имаме си... Имате свободата да излизате с други хора? Свобода, по принцип свобода за много неща. Нашата връзка е по-широко скроена. Не си разказвал много за твоята любов. Ще ни разкажеш ли малко повече коя е жената до теб? Малко само, хайде. Това е моето слънце. Как се казва тя? Няма ли си име твоето Няма слънце? да издаваме. Айде сега, това са вече... Малко само, хайде сега. Българка ли? Не е ли? Испанка е. Испанка. Те много са огнени и красиви Обаче испанки. в едно предаване казаха, че е испанец, сега е испанка и хората вече се чуждат какво е. Пък ти взе за животинки да пееш, вече съвсем се умешаха работи. Да, и вече, понеже ме изкараха и гей, сега с тази снимка Катя вече съм и бисексуален, пък сега е хетеросексуален и вече къде е край не се знае, нали? Честно да ти кажа, сега ако вземаш да се появяваш наистина, както казваш по прашки, ти си даваш поводи да се говори така. Пък ще се гледа клипа и ще се харесва. Ти си за. Каквото и да се говори, важното е да има шум около тебе. Да се говори, да се поддържа шума. Избяга от моята тема, за твоята приятелка пак. Няма какво да говорим. От колко време сте заедно, само ми кажи, 4. сериозна ли е работата или пък... 4 години. 4 години сериозно? Да, добре, няма да питам повече. Тогава испанка, на Канарските острови предполагам, че живее. Да, прекрасно е. Планове за семейство? Не, за сега не. За сега не. Добре, имаме... Аз съм човек на света. Да, имаме зрител на телефона. Здравейте! Здравейте! Искам да приветствам моя приятел Диан Неделчев. Обажда се Ник от Велико Търново. Не знам дали ще се сети. Мага. Магиосника. Здравейте, да. Искате ли да му кажете нещо? Здравей, да. Искам да те поздравя, че Диан Неделчев е един много добър мой приятел. Това е българският Стиви Ондър. Поредният човек, който го казва. Слушах го в един друг канал наскоро. Пя една оперета. Невероятен беше. Благодаря ти. Много готин човек. С него сме работили заедно в Кюстендил. Може би ще се сети преди години. Той ми подари всичките си негови албуми с автографи на плочи. Последните ги нямаш. Невероятен певец, просто още един път да кажа. Лятото се видяхме на морето. На Слънчев бряг. Моят въпрос е дали лятото ще се видим отново в България или ще се прибере отново в Испания, там по островите. Лятото няма да се прибера в България, защото ще съм в Испания. Но може би наесен отново да дойда с нов луд хит, защото вече съм почнал да го мисля. Да. Така че, Ник, много ти благодаря и не съм спрял да... Много често си мисля за тебе. Много се радвам, че се изявяваш и надявам се и в други предавания да те видя. И сега както има Рока Жизко предаване
Ако ме един друг поканиш, ще канал. отида в рокаджийското При Денис. предаване. Много ви благодарим за обаждането. Ето, че те откри един твой приятел чрез нашето Колега, предаване. много добър Да. магиосник, маг. Наистина. Българския Стиви Уондър те нарича той така, как? не той, по принцип в музикалната гилдия съм наречен така. Така Заради моите извивки, заради негърското ми пеене. Ти не знаеш, но в много мои песни аз така пея, ала Стиви Уондър. Аз имам и песен Стиви Уондър в последния албум Lately. Така че и до ден днешен ме наричат много от композиторите. Ласкай ли те това в сравнение? Естествено, защото много са малко певци, които могат да пеят по този начин. България. Добре, аз четах в едно интервю, ти не искаш да те наричат Дидо и Кебаната, не искаш да те свързват с тези песни, искаш с тези, които си правил преди време. Не, че не с искам. шлагерните песни. Но пък в същото време ги изпълняваш хумористичните, веселите песни. Не, че не искам. Просто не е нормално да ми наричат Дидо и Кебаната, след като преди Кебаната съм направил много други хитове, като Думи, първият ми хит на Тончо, след това следва Обич за обич, след това пак като Лъвовите се на Тончо, после на Морис Огън ми дари, До утре, с брат ми очи като магия, Блага вест на Пламен Велинов, Златни Орфей, с Хайго, посвещение, къде си ти. Има много хитове, няма да ги изброя. Един автостоп на Сашо Савелев. Това са песни, които са били в класациите и ме свързват. Защо? Да, голяма част от тях са много популярни песни, Да. но пък актуалното в момента Колко си около хубава теб Господи, също другия голям хит на Тончо Русев. Да, но понеже младите тинейджери ме запознаха миналата година, нали, с Икебаната, предишните ми неща не, и затова ми наричат Диана Кебаната. Иначе средното и старото поколение ме познава. Но както и да е, както искат така да ме наричат. Не се сърдиш, когато те наричат така. Малко ме дразни Кебаната, ще кажеш, че съм почнал миналата година кариера, пък аз съм вече 26 години на сцената. Разбираш ли? И затова искам да кажа на хората, аз не съм от вчера певец. И на младите. И знаеш ли, покрай новите ми песни, тия веселите, се гледа и старото ми творчество. Виждам го това и в V-Box, и в YouTube. Гледат се старите ми Да, точно неща. това щях те питам. Може би това е голям шанс да се даде нов живот на старите ти песни. Един ден мога да направя The Best с по-нови аранжименти. Даже вчера едно младо момче ме спря на улицата на Раковски. Вика, господин Делчев, вие ли сте? Аз бях с очила. Викам, да. Как ме познахте? Вика, вие се познат. Беше младо момче, може би 20 години, 18. Викам, той вика, аз съм голям фен на вашето творчество, но в по-старите ви песни. И това много ме изненада, защото аз помислих, че ще кажа и ти от новите. Разбираш ли? Да, но пък новите ти песни дадоха така шанс на старите да заживеят нов живот. Ето, така било писано. Да, ето, че дори да не ги знаят хората, сега е времето да ги разберат отново. А мисля, че имаме зрител на телефона. Там ли сте все още? Разпаднала се връзката, нищо, ще имате възможност да се включите малко по-късно след рекламите. Мислиш ли да се върнеш към този стил, който си изпълнявал преди време? Аз продължавам да пия такива неща, даже когато да правиш нови такива неща. Стари, такива по-сериозни. Аз правя. Миналата година издадох два дуета с Ани Върбанова, много сериозни. Но не се гледат така, като направих Съчките, направих дует с Ани Върбанова. Като направих Дъртака, дует с Ани Върбанова и Арита Ляша Кюпянго на Хендел, която бях оня ден в една телевизия. Разбираш ли? Но те не се гледат толкова, колкото веселите ми неща. Аз продължавам да ги правя. Даже сега на полянката едно R&B много негърско. R&B ще пееш? R&B негърско. С негърско, с много фалцети. Само фалцети. Аз мога. Това човека ме нарече Стиви Уондър. Да. Българския. С много мелизми, с много извивки. Разкажи ми повече за тази песен. И за R&B-то. Тя... Текста е на една фенка моя, която живее в Америка, в Илинойс. На английски език? Ще бъде половината на английски, половината на български. Така ще го изпея парчето. Ще направя интересен клип. Полугол ще бъда, до тук, до гениталите. Ще направя различни прически, хубав грим ще ми сложат. Даже ще бойдиса малко от тялото. Ще бъде секси видео, хубаво предизвикателно. Как се казва парчето? Ангел. Ангел. Angel. За какво се пее вътре? Че Ангел е дошъл за какво се пее? Не са такива весели неща, като в последните песни на полянката, Дъртака и Кебаната. Това ти казвам, на полянката е сериозно. Ангел ще е сериозно. И следващото, което ще запиша, се казва Господ е българин. Нещо много интересно. Страхотна балада химн. Не е на футболна тематика. Не. Това е стих на Иван Станчев, поета, който направи Икебаната. Да. Той направи стихотворение миналата година, искаше да го даде на Тончо Русев. Обаче Тончо много не ги чувства тези стихове. Той Иван пише с много метафори. И сега пак ще има много дискусии около това стихотворение, като го пусна. Нали, аз в момента песните са почти готови, само трябва да ги запиша малко да поздравея. Мисълта ми е, Господ е българин. А българите са пантеон от личности. Цъфтят и тътнете на всеки Божи изгрев.
От тук ДНК-то е, ракхива и поличбите. Господ е българин и Леонардо да Винчи. Това е припева. Да, много красиви стихове. Много. И е хубаво за смислени, българите, защото да. ние сме една много стара нация, една много древна нация. И те ще питат, защо Леонардо да Винчи? И аз пак ще кажа, защото България, като е тръгвала от Чингис хан, нали, те са правили различни Българии. Волжска България, не знам къде си България, в Италия е имало България. Даже има едно селище в Южна Италия, което се казва Булгария. Затова, нали, това е като метафора. Много интересно. Още ще ми разкажеш за тази песен, но след рекламите. Кратка пауза и продължаваме. Да. В следващите минути в Така го правят жените остава да видите какви са правилата за подредба на мебелите и как трябва да изглежда интериора в кухнята според фъншуй. А на финала не пропускайте да разберете как балетната трупа на музикалния театър ще отбележи предстоящия в петък Международен ден на балетното изкуство. Останете с нас!